готвенето дойде от моите родители, т.е. баба ми и майка ми. И по-настоящем сега, на една такава прилична възраст, пак си ги правя обичайните наши катмички. Това са 3 яйца, брашно 1 кг, половин литър прясно млеко, половин литър блага водичка, половин пакетче маичка. Маичката разбивам в блага водичка с малко захарчица, захлупвам и чакам тя да втасам. След втасването брашното ми е пресято, правя кладенче, млекото ми е благо, водичката ми е смесена с млекото, също благичка, 1 лъжичка сол, 1 лъжичка захар и започвам в съда да бъркам с дървена лъжица или задължително с ръка. Защото брашното, маята са по-специфични, те искат топло да е и с ръката по-хубаво се разбива сместа. Сега младите миксери употребяват, но едно време нямаше миксери и ние наследихме от нашите майка и баба това, което ви разказвам. Това, което бихме желали ние чрез този проект да направим, е да възродим кулинарните спомени на местното население, да възродим традициите, свързани с кулинарно наследство, да предизвикаме бабите да споделят своя опит от минали години, от детството си, да споделят вкуса, аромата, който си спомнят от детските си години и по възможност да изкарат на повърхността на спомените си стари рецепти, позабравени дори от тях, може би. Имахме, разбира се, някакви съмнения, доколко местната общност ще се включи активно в подобна дейност, доколко ще възприеме идеята на проекта. Това всъщност, на което станахме свидетели, е огромен ентусиазъм от страна на възрастното население в община Раковски. Както се казва, баби от всички села се стекоха към нас с организиран транспорт, пеша с бастунчета. Няма значение как. Успяха да достигнат до нас. Седнаха пред камерата, може би бяха малко стреснати в първи момент, както е всеки пред един обектив, но в крайна сметка споделиха безценна информация за това какво е било важно за тях в детството им, с какво са се хранили, какви са били ценностите на семейството през онези години, как семейството е трябвало да се събере на масата и най-възрастният да е седнал, за да започнат всички да се хранят. Неща, които в днешно време може би поотмират. Също така споделиха тъгата си по тези години и желанието, стремежа да предадат колкото е възможно повече информация на младите, да няма това махване с ръка и отклоняване към следващата тема, а напротив слушване в богатството, което те могат да споделят. Моите родители едно време в неделя са правили меки цепиди, обаче като се ожених през свекървата, тя в неделя ще правеше пресна пита и аз искам да ви кажа как ми е разказала. И в едно време тя се прави, като вземе 2 яйца, разбие ги, 1 чаша мляко, 1 лъжица рехабна сода, 1 лъжица сол, 2 яйца, разблъсква всичкото и почва да вмеси тестото. И като го вмеси това тесто, го прави за средно тесто да бъде. И слага го в тавана, мазана с малко олио и брашно, слага да се пече, надупча го с ивлицата, направя го на кръст, после слага да се пече, като се опече го извади, напръска малко сол с водичка, попръска я отгоре и после я закрие с една кърпичка да се обидела нивата. И като се обиди нивата, като постои 10 на 15 минути, после почваме да ядем с чубрица и с матан, както едно време сме го яли. Тя ми казала и аз това се го продължавам да се го правя, като ми се еди. Пита, за 1 час си я правя. Това е. Главна цел на проекта "Вкусовето вчера" – валоризация на кулинарното наследство, е да преоткрие познанията, традициите и уменията, свързани с храната, като ценен елемент на историческото и културно наследство на територията на местна инициативна група Раковски. Фестивалът на селската кухня допринася за сплотяване на населението и засилване на чувството му на принадлежност към територията на МИК, както и на укрепване на икономическия отрасъл чрез създаването на мрежа на ресторантьорите. Началото на проекта бе дадено в далечната 2008 година. Тогава започна битката за МИК Раковски. Бях ръководител на подготвителната фаза, като целта беше да активизираме местното население, да създадем стратегия за местно развитие, общо събрание, да изберем управителен съвет и да регистрираме МИК Раковски като юридическо лице с нестопанска цел в обществена полза.
Към днешна дата имаме награда за най-добър МИГ в България, успешно изпълнявана стратегия, много реализирани проекти. При многобройните срещи на МИГ Раковски с жителите на общината бе открита потребност от валоризиране на кулинарното наследство, което е натрупано с годините. Реално това, което се предава от баба на внуче, се губи, ако няма писмена следа или не бъде записано на дигитален носител. Целта на нашия проект е да съхрани кулинарните традиции на община Раковски, на района, в който ние сме се родили и в който живеем. Така след благотворната работа и ползотворна с местна инициативна група Раковски, така заедно преценихме, че тази проектна идея, която така почерпихме от италианския опит, би било добре да бъде реализирана и в България, в този пилотен регион. Имахме удоволствието към нашия ентусиазъм да се присъединят и партньори от Австрия. Територията в Австрия, която посетихме, е разположена на около 30 км от Виена. Сравнително богат, много красив регион, във Виенската гора ситуиран, който е между два, разбира се, Виена, столицата на държавата и столицата на региона, всъщност, Санкт Пьолтен. В този регион всъщност хората ни посрещнаха изключително топло, изключително подготвени от към уникални местни храни. За тях специфично е един дървесен сорт брекина. Между другото, трябваше да го проучим как се казва, защото при нас това дърво не се среща. Ендемите за тях. От плочетата на брекината те правят невероятни вкусоти, както храни, така и напитки. И всъщност на всички места, на които се спряхме, на място хората бяха подготвили за нас невероятно вкусни храни, които имахме възможност да дегустираме. И най-важното, не просто ни предложиха храната, но и ни обясниха какво стои зад храната, каква традиция, какви стремежи за развитие в местната общност. Благодарим на екипа на МИГ Елсбер Винервар, които се погрижиха групата в България да се чувства изключително неповторимо по време на посещението си в Австрия. Програмата беше изключително интензивна, изпълнена с много срещи, посещения и, разбира се, дегустации. Нашият ентусиазъм определено е споделен и от австрийските партньори. Още в самото начало на зараждането на идеята и на предлагането на партньорството те казаха обновяването на кулинарните традиции, съживяването на кулинарните традиции е наша цел, също заложено в нашата стратегия за развитие, така че скачаме с двата крака в проектната идея. Also wir haben eine Arbeitsgruppe gebildet und es ist gelungen, alte Rezepte von traditionellen Speisen aufzuschreiben, bevor sie in Vergessenheit geraten. Und wir haben daraus eine wunderbare Broschüre gemacht, wo österreichische Speisen drinnen sind, aber auch bulgarische Speisen. Ja, wir sind überwältigt hier von dieser Vielfalt und von diesen vielen Menschen in ihren bunten Trachten und mit der Vielfalt der Speisen, die hier angeboten wird. Ich bin das erste Mal in Bulgarien und für mich sind die Eindrücke sehr positiv und das Land hat noch sehr viel Potenzial. Ich hoffe, dass mit den Förderungsprojekten der Europäischen Union hier der Fortschritt sich beschleunigt. Mit Essen und Trinken kommen die Leute zusammen. Das sagt man bei uns in Österreich. Die Salate und der Schnaps. Радостни сме, че с голям ентусиазъм се включиха толкова много участници в приготвянето на гозби и в музикалната програма на фестивала. Инициативата "Вкусовете от вчера" се поставя за цел да покаже кулинарното наследство на територията и традиционната кухня. Затова главни действащи лица на фестивала са женските фигури. Жените и стопанките, пазителки и носителки на антични кулинарни знания. Възламата
Бъзламата е една от най-старите хлебове, които нашите родители са правили. Тогава не е имало фурни, не е имало печки. Само на едни жаби им казвахме печките, така им с една врата. Палиха се тия огньове, тези печки и отгоре на печката се слагаше бъзламата да се пече. И така, че когато бяхме сами, когато сме си само семейството, ядяхме само бъзламе. А когато ще ни идват гости, майка ми умесваше преснатата, пак с лебена сода, и така се печеше. Имаше и понници, им казвахме също. Питката трябваше да бъде в понницата, захлупена с орешник, се казва. И така, че когато ни идваха гости, имахме прясна пица с чубрица, червен пипер, това се слагаше на нашата софра. Това, което ни предстои, още дейности, които са интересни с това, че ще искаме да поддържаме ангажирани възрастните хора в района. Да продължава тази комуникация, да продължават да излизат спомените наяве и ние пък да ги акумулираме за себе си, за нашите деца, за нашето бъдеще. Отишла е бяла Яна, отишла е на Герана, с бели менци за водица, бистра вода да налее, росно цвете да полее. С бели менци за водица, бистра вода да налее, росно цвете да полее. Де я видя едно момче, шилегаче. Де я видя едно момче, шилегаче. То на Яна проговаря, Марияно, бяла Яно, китка имаш на челото. То на Яна проговаря, Марияно, бяла Яно, китка имаш на челото. Да я Яно харижия, тя морлока да я скрия. Да я Яно харижия, тя морлока да я скрия. Фя морлока да я скрия, на бял камък да я стрия, севдата си да убия. Фя морлока да я скрия, на бял камък да я стрия, севдата си да убия.